Places in the city. Места в града. Pharmacy. Аптека. I go to the pharmacy to buy medicine. Ходя в аптеката, за да купя лекарства. Bank. Банка. I go to the bank to deposit money. Ходя в банката, за да внеса пари. Cafe. Кафене. I go to the cafe to drink something. Ходя в кафенето да пия нещо. Museum. Музей. I go to the museum to learn something. Ходя в музея, за да науча нещо. Police station. Полиция. I go to the police station to get help. Ходя в полицията, за да получа помощ. ATM. Банкомат. I go to the ATM to get some money. Ходя до банкомата, за да изтегля пари. Shoe shop. Магазин за обувки. I go to the shoe shop to buy a pair of shoes. Ходя в магазина за обувки, за да си купя чифт обувки. Bookshop. Книжарница. I go to the bookshop to buy notebooks and folders. Ходя в книжарницата, за да купя тетрадки и папки. Bakery. Пекарна. I go to the bakery to buy some bread. Ходя в пекарната, за да купя хляб.